Здравейте, мои въображаеми зрители и най-вече най-добри приятели, които ми гледате YouTube канала. Много ви благодаря за всичките споделяния, коментари и лайкове. Надявам се контента, който ви създавам, да бъде приятен за вас и помагащ, замислящ и като цяло да ви е толкова приятно, колкото и ми е на мене, когато го създавам. Така. Това, за което можем да говорим днес, е втората част от 4-частовата серия за съставните части на щастието. Този път ще говорим за психологическото щастие и какво можем да правим, за да си го подсигуряваме. Миналия път говорихме за физиологическото щастие и моля ви, тези от вас, които смятате, че не е важно или го подценявате или си смятате, че всичко го правите перфектно, моля ви, върнете лентата назад, гледайте видеото, със сигурност ще научите поне едно нещо ново и понякога точно това едно ново нещо, което научавате, осмисля всичко, създава ви нов живот и ви дава възможност да живеете по-щастливи, отколкото всякога преди. Никога не знаете кога от тези 8-минутни видеа, коя секундичка ще ви кликне точно с вас и ще ви помогне всъщност да пробиете напред, да бъдете все по-щастливи и все по-богати в контекст на личност хора. Окей, като започнем с супер простите неща, които мисля, че всеки ви е казвал, като примерно това да си взимате почивки от работа, да пътувате и да се забавлявате и да имате хобита. Като ги изключим тези неща, които са изключително важни. Не знам дали сте от тези хора, които си взимате почивки от работа или просто си ги взимате на края на годината, когато вече просто е наложително и нямате кога да ги използвате. Работодателя ви казва, хайде, използвай ги, защото не искам да ти плащам допълнително пари и всякакви такива неща. Ако се намирате в този текст, повярвайте ми, много по-ценно е за вас да си планирате цялата година как и къде ще си използвате ваканцията, вместо форс-мажорно да я пускате в последния момент за някакви дни. Обикновено тези форс-мажорни ситуации ви довеждат до едно такова нищо правене в къщи, шляене, което не е почивка. Не е нещо забавно и приятно. Може да е комфортно, но не е почивка. Поне не е до толкова, колкото може да бъде. Ако си го планирате. Трябва със сигурност да имате един ден в седмицата, в който не пипате работа. Ама няма значение. Дори дете да имате, в смисъл, давате го на детска градина или нещо. Един ден, в който изцяло почивате. Сега аз не казвам, че детето ви не може да бъде част от почивката ви. Не е невъзможно, но е хубаво да си правите и такива почивни дни в някои от седмиците, където детето е в детската градина, вие сте със съпруга и чилвате заедно, или сте излязли на ресторант, или дори правите дейтрип, не знам, в смисъл каквото ви дойде на ум. Но да, трябва да имате ден в седмицата, в който наистина само почивате. И освен това да си планирате и ежегодишните почивни дни от работа, така че наистина да вземете максимум от тях. Да ходите на ски, да пробвате нещо ново, да отидете в друга страна, наистина да го планирате да бъде великолепно запомнящо се. Хобита е изключително важно нещо. Ако нямате хоби, и то хоби, което мога да споделяте с хора наживо, това е проблем. В смисъл, така се изолирате супер много от социални контакти, от неща, които лесно може да правите, да се забавлявате с хора, с които тези хора може да нямате много общо помежду си, но просто хобито ще ви сближава. И всъщност, въпреки че нямате много неща общи, това е дори много хубаво, защото така се запознавате с човек, който знае и мисли по коренно различен начин от тебе. И това ти обогатява личността. Не е нужно да приемате това, което той ви казва и неговите ценности и виждани неща,
Но е много ценно да чуете, защото така научавате за света, така разбирате за собствената си позиция по-добре и как и защо я защитавате, дали е важна, дали е вярна. Понякога може да се окаже, че някой знае нещо по-добре от вас. Някой може да е по-добре да ги е помислил нещата. Обогатявате се по този начин. И си създавате социална среда, където е само забавление. В смисъл, хобито не трябва да е нещо сериозно, където да отново да обсесирате, хайде трябва да стана най-великия, хайде трябва да съм най-бързия, хайде еди какво си. Chill time. В смисъл, буквално chill time. Отивате просто да поиграете лежерно нещо. Може да е билярд, боулинг, не знам. Вие ще си измислите нещо, просто лежерно си играете и се запознавате с хора. Трето нещо изключително важно. Когато направите някакво постижение или изградите нещо силно в себе си, нова черта, нов навик, нещо, което ви е отнело време, някакво постижение, нещо забележително, което се случи в живота ви, нарича се забележително, защото трябва да го забележите и отбележите чрез някакво празненство. Да съберете ваши приятели, да почерпите, да се поглезите с някакви неща, каквото ви е приятно там. Да отидете някъде, където не сте като били никога, като награда. Нещо по някакъв начин да се наградите и да го отбележите това, да го отпразнувате това, че сте постигнали нещо, постижението, нещото, което е забележително, да го отбележите, да бъде забелязано, както от вас, така и от другите. Просто потупвайки се по главата си или по рамото си, казвайки си браво, нали, за една секунда, това не е отбелязване, това не е забелязване на постижението, което си направил. Изключително важно е наистина да ги отбелязвате и отпразнувате всички тези моменти, в които сте направили нещо голямо и забележително. Защото всъщност така си учите мозъка да прави още от тези неща. Вие отбелязвате това за мозъка си като голяма победа, която ви е донесла някакви големи награди. Съответно, по този начин вие си тренирате мозъка да търси още повече такива неща да прави, още по-забележителни, още по-трудни неща, още по-предизвикателни неща. Ако не го отпразнувате, мозъка си мисли, боже, в какъв живот живея? Тук е постоянно труд, страдание, предизвикателство, няма никакви награди, братче. Това е просто защото не си организирате празненството на забележителните неща, които вие правите в живота си, които ви се случват, които трябва да отпразнувате. Като ги отпразнувате, тогава мозъка си казва, вау, тук направих гигантска победа, изкарах еди какво си за себе си, ето това и това се случи. Ако не го отбележите по някакъв реален начин това нещо, то остава незабелязано от мозъка ви. И съответно за това всъщност е трудно за вас после да речем да продължите със следващото нещо или не ви е поне, да речем не ви е приятно да продължите пак с следващия подвиг и следващия подвиг и следващия подвиг. Това е защото не го отбелязвате, не го забелязвате, не го отпразнувате. Мозъка ви си мисли, че живота е само страдание. Покажете му, че не е. Покажете му, че сте добър господар на мозъка си, добър приятел на тялото си и като цяло, нали, в смисъл, готин човек сами на себе си бъдете. Когато направите нещо, отбележете го. Отпразнувайте го. За психологическа грижа може и също така да учите нещо. Това преди много, не толкова много години, реално 19 век и 20 век и всички векове като цяло преди това, за тях ученето е било в категория лежерно време. Това е било категория свободно време. Ученето. Знам, че може би за някой от вас това е супер шокиращо, нали? Аз трябва да си почина от учене. Ученето е работа за мен. Не, в смисъл, наистина не разбирате колко изключително благословени сме и колко easy мод живееме буквално в 21 век.
ученето преди се е смятало за свободното ти време, за лежерното ти време. И в 21 век би трябвало все още за вас да е така. И сега аз не казвам, примерно, нали, ако сте в университет нещо и учите, примерно, психология, не ви казвам, че в лежерното ви време, в свободното ви време, начинът да си починете е всъщност да учите още психология. Не, но може да понаучите нещо, което е извън тази сфера, което отново ви е интересно, което е разнообразно, което ви е вдъхновяващо. Така рефрешвате мозъка си от нещата, които за работа и за университета учите и му давате нещо леко. Отново храна, с която отново тренира мозъка, отново се развива, отново си допринасяте за себе си още стойност и ще може да давате на други хора още стойност в бъдеще, защото сте я внесли в себе си. Но е такова лежерно учене в друга сфера, която ви е разнообразие от по принципната сфера, в която учите. Ако трябва да направя съпоставка, примерно доказано е, че за тренировки е хубаво да имаш една много силна тренировка, за да може мускулите да правят тези микроразкъсвания в себе си, чрез които всъщност те после се заздравяват и оголемяват на база тяхното излекуване от тези микроразкъсвания и добро хранене и така нататък. И всъщност е доказано, че след това не е за вас оптимално да лежите цял ден или цяла седмица, а всъщност на следващия ден, ако направите лека, ама наистина лека тренировка, по този начин всъщност вкарвате кръв в мускулите си, което ги оросява, което ги захранва с нужните витамини, протеини и така нататък. И по този начин им помагате да се върнат обратно във форма. Но това е, ако е лека тренировката. И по този същия начин с ученето. Имате учене за университета, което ви е тежкото, голямото учене, тежката тренировка. И имате и лежерната, леката тренировка, която учите нещо странично, нещо, което пак ви е интересно, но не е тежкото и е малко. По този начин поддържате мозъка си във форма и по същото време се обогатявате и по същото време разпускате. И се разнообразявате. И ставате не конска паци, ами човек, който има реален поглед върху голяма част от случващото се в живота и в света, което е много важно. Ако не знаете какво се случва в света и къде се намирате, няма да сте толкова успешни, ако реално хем сте добри специалисти в сферата си, хем разбирате от другите неща, поне основни неща за тях. Като за финал мога да кажа две неща. Едното е да се изразявате. Две последни неща за психологическата грижа, да се изразявате, да си намерите може би някакво креативно хоби или да си поддържате дневник, където да си записвате какво ви се е случило в деня, или просто да имате, не знам, приятели, с които да говорите тези неща. Това е важно, да изразяваме емоциите си. Като казвам да говориме, наистина преди да изразявате емоциите си. Нали, ако сте се чувствали тази седмица еди как си, да споделите с тях, че сте се чувствали еди как си. И да речем, може да споделите след това, че сте победили това чувство, като какво сте се направили. Нали. Не е нужно да сте жертви в техните очи и да ви съжаляват. В смисъл, както си живеете живота, това им разказвате. И като цяло, да, просто да се изразявате какво ви се е случило и в емоционалния живот. По един или друг начин, било то с някакво изкуство, креативно хоби или чрез някакъв дневник, който си държите, или просто като си говорите с близките приятели. Другото, което е да търсите в ежедневието, ежечасието най-добре, поводи да се засмеете.
някоя шега да прочетете, някое забавно клипче да видите. Нещо, винаги нещо да търсите в всеки час, ако е възможно от живота ви, което да ви разсмее. Смеха просто внася толкова много ползи за вас от страна на здраве, подмладява ви, лекува ви от всичко, наистина. В смисъл, щастието и смеха е доказано, че има лековит ефект върху цялото тяло. Заради хормоните и процесите, които се случват в тялото ви, докато искрено се смеете, нали, от корем, щастливи, нали, не насилено да се фейк смеете. Това не работи. Дори слага върху вашата кожа е един много тънко забележим. Всеки го забелязва подсъзнателно, но ако опитваш да го, нали, видиш, трябва да се загледаш. Слага върху кожата ви един блясък. И това е отново заради хормоните и процесите, които се случват вътре във вашия организъм, когато се смеете, когато като цяло сте просто щастливи в ежедневието си. Този блясък на кожата всички го се забелязват подсъзнателно и всъщност ги кара да искат да са около вас, кара ги да ви харесват автоматично, кара ги да ви възприемат с позитивни неща, кара ги да мислят, че сте много красиви, докато може и да не сте много красиви, но този блясък, това излъчване, което създавате заради вътрешните процеси и хормони, които се пускат, докато сте се смели много и сте щастливи като цяло в деня си, то такъв ефект създава от тях. Мислят ви за красиви, като сте грозни. Вижте какви хубави неща ви се случват, когато се смеете. Чао от мене, много се радвам, че отново ми слушахте тук. Не знам какво е това, лекцията, каквото и да е. Надявам се да съм ви помогнал. Надявам се да ви е било интересно, забавно нещо, поне едно ново нещо да сте научили. Ако сте научили едно ново нещо, съм най-щастливият човек на света в момента. Може да напишете нещо в коментарите, което ви е направило впечатление. Харесайте видеото. Много ми помагате по този начин всъщност контента ми да стигне до повечето хора. Сабскрайбнете и споделете с приятели. Наистина много се радвам, когато мога да помогна на хората със знанията си и то абсолютно безплатно, както го правя в момента.